Здравейте, скъпи приятели, отново с въпроси, които сте изпратили на нашия електронен адрес. Колю Неделев се интересува от още малко коментар по темата за договорите на Льюис Хамилтън и Тото Волф. Дали и двете страни в крайна сметка не чакаха да бъдат спечелени 7-те титли от Льюис Хамилтън, 7-те титли от отбора на Мерцедес, за да могат в крайна сметка да излезат в една позиция, че са постигнали най-големите резултати във Формула 1 и така да потърсят по-големи финансови условия на следващите си контракти от спонсорите на отбора. Значи, естествено, има развитие по тази тема, придобиването на 33% от акциите на отбора на Мерцедес във Формула 1 от Инеос, една много голяма новина за тази компания, която е доста сериозен конгломерат, не само химическа индустрия, но доста различни други бизнеси има, на най-богатия човек в Великобритания, Радклиф. Придобиването и влизането на Инеос в Мерцедес наистина е значим факт, но факт също така е, че Тото Волф увеличи собственото си участие в отбора от 30 на 33%, съвсем не толкова много. Мерцедес обаче намалиха така своят дял, но и своето финансиране, своето участие в тима с сериозен процент и те са с 33%, така че в немалка степен тази промяна обославя до някъде и това забавяне на всички преговори между Тото Волф и Даймлер от една страна, Льюис Хамилтън и Тото Волф от друга страна, защото всички гледат малко по-напред в бъдещето. Окей, Тото за сега потвърди своя пряк ангажимент да ръководи отбора в следващите 3 години, но в целия този период ще се търси една нова роля за него. Това няма никакво съмнение. Той ще бъде, може би, един много специфичен координатор на Мерцедес в работата с останалите отбори във Формула 1, с които те работят, с Уилям, с Макларан, с Астън Мартин, разбира се, където самия Тото има вече много сериозно участие. С Астън Мартин като компания, може би координация с Макларан като компания, където също има нови акционери. Много интересни са всички тези процеси, които текат и са много по-сложни от това просто да се поискат малко по-високи заплати. Заплатата на Хамилтън, поне така пишат английски колеги, на които може да се вярва, действително би трябвало да бъде нещо от порядъка на 40 милиона паунда, 50 милиона долара. Нещо такова се коментира като възнаграждение от практически всички. И тя едва ли обаче е най-големия проблем за решаване през цялата тази нова структура. По-скоро също мястото на Хамилтън в бъдещите проекти, ако щете и на Мерцедес, защото Хамилтън с неговите ангажименти за борбата за равенство между расите, за повишаване на екологичната култура на хората в света. Всички тези неща са важни и за самия Мерцедес и те биха могли да бъдат вплетени в едни нови отношения, които ще имат Хамилтън и Мерцедес. Дали той ще бъде пилот още година, две, три или по-малко, в смисъл такъв, че ще поеме някакви други функции, също има значение и също се преговаря в тази посока. Не бих казал, че просто спечелването на титлите е било обект на някакво допълнително очакване. По-скоро точно тези процеси са наистина сложни и такът. И сега малко са, как да кажа, комични обясненията на Тото Волф, че няма ли време да седнат с Льюис и да си говорят, пък и ковида, който в крайна сметка го застигна в Бахрейн, попречил. По-скоро наистина нещата са много сложни. Хамилтън от трета страна, примерно, иска много по-малко време да отделя за дейности, свързани с отбора, но извън прекия му ангажимент да кара на пистата. Трябва да освободи още и още време за своите различни други проекти. Това е част от преговорния процес. В най-малка степен сега вече участието на Инеос е много интересно, как точно те пък ще се опитат да се възползват от тази своя нова роля, защото примерно в колезденето купиха един от най-силните отбори на Sky, участват много активно в големите колездачни обиколки. Колезденето е много популярен спорт. Автомобилният спорт, Формула 1, какво ще направят те като връзка с Формула 1 и цялото развитие на Формула 1 в бъдеще. Това са доста интересни, дълги и сложни процеси и
Затваряйки отговор на въпроса, наистина си мисля, че не случайно и всичко толкова много се проточи във времето. И договора на Хамилтън, който още трябваше да бъде подписан преди последното състезание, дните преди Коледа още нямаше яснота, всеки вече тръгна в една различна посока. Тото Волф все пак изясни до някъде своята позиция в близко бъдеще. Мерцедес, една най-малка част от борда, пък са удовлетворени от това, че при всички случаи разходите, които компанията ще прави, ще бъдат по-малки в следващите години. Тоест, тяхното желание да се изтегля, дори да премахнат съществуването на отбора, само да снабдяват няколко екипа с задвижващи системи, да получават обратно пари за тази дейност до някъде, също се осъществява. Тъй, че наистина са много интересни, много дълги са процесите и ще ги следим и през следващата година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.